В предишния епизод на пътя. Аз съм била на две олимпиади. Две олимпиади, коренно различни. Нищо общо една с друга. Едната къде е в Рио, другата в Токио. Нищо общо като култура, като страни. И едното място беше такъв купон. Толкова беше зареждащо, толкова беше готино, залата препълнена. И ми се искаше някакси... Аз бях в публиката и бях резервно, ми се искаше аз да изпитам тая емоция, да съм на килима. И отивайки там, на Олимпиадата, аз знаех, че няма да има публика. Надявахме се на нещо малко, поне японци да има зрители, но някакси не се случи. Както казах, влизаш една огромна зала, стерилна, празна, чиста и светят едни лампи в тебе, ти си на терена. И накрая някакси не почувствах това, което исках да почувствам. Да, не мога да кажа, че нямаше емоции и тръпка вътре в мен и притеснение, но много е различна. Атмосферата на самата зала е много различна. На Олимпиадата влизаш в едно огромно пространство, което е адски стерилно. Всичко беше синьо, светло синьо. Няма хора, няма нищо, не се мърда. Имаш само там няколко съдийки на съдийската маса и нищо друго. И ти в една огромна зала сам. Много странно, наистина, много странно се чувства. This is a transportation announcement. The bus to the village is departing shortly. The bus to the village will depart. Конкуренцията е изключително голяма. Всички състезатели са на много високо ниво. За мен беше важно тя да успее да изиграе съчетанията си, да успее да покаже себе си, защото тя е изключително различен състезател. Тя е много емоционална, тя има изключителна енергия в себе си. Нещо, което смело мога да кажа, че много малко състезатели в света успяват и притежават тази енергия, с която тя играе. Тя е характерна с нейната изразителност. Тя успява да влезне много добре в образ и да пресъздаде различни истории на килима, което също е много впечатляващо. Беше ми даже по-тежко, отколкото преди Олимпиадата. Тъй като знаех, че всичко е приключило и аз съм пет. Наистина чувствах се като човек, който си е провалил най-важното нещо в живота. Има олимпиади, но аз няма как да знам дали ще стигна до следващата олимпиада, тъй като съм минала през страшно много травми, много контузии, които са ме спирали дори за 2 месеца, някои за по-дълго, някои са ми изкарвали за почти година от залата. Наясно съм, че
спорта е малко като хазарта, не знаеш във всеки един момент печелиш, губиш, какво може да се случи с теб, с твоето тяло, така че аз няма как да съм сигурен, че стигна до следващата Олимпиада и живея за момента. Знаех, че това е момента, в който аз можех да се покажа, знаех, че мога да спечеля медал, но не се получиха нещата. Аз сама се провалих всъщност, още на лагера. Щеше да дойде разликата от това как ми беше минал лагера и как аз се бях представила на състезанието. Смятам, че ако имах спокойна подготовка и ако аз сама не си бях допуснала да изпадам в тези мои мисли, дори да не спечелих медал, аз нямаше да мисля по този начин. Добро утро, уважаеми приятели. Часа е 5 без 20. Аз съм се запътил към националната зала по художествена гимнастика в София, именно залата на Раковски, където ще имаме възможност да наблюдаваме директно финалът на нашите момичета, който започва точно в 5 часа. И тук ще бъдат много от приятелите, роднините на момичетата, така че ще бъде интересно. След малко ще видите във видеото. Влизаме в националната база. Добро утро.
side, dispel any tension. Game face on. If they're to stop Russia in their quest of successfully defending their Olympic title, this needs to be near perfect. Така очаквам оценката на българския национален отбор. Дали това ще бъде първа олимпийска титла в историята на българската художествена гимнастика. 44-550. Но разбира се, до края, уважаеми приятели, остава да видим още 4 отбора. Къде ще се нареди българския национален отбор, ще разберем само след в рамките на 20-30 минути. Браво! Доволни ли сте? Колко? И сега да силни аплодисменти за нашите момичета! Ето това е бъдещият национален отбор ансамбъл, който вече е подбран за следващият олимпийски цикъл. Всяка сутрин стават и гледат олимпийския турнир по художествена гимнастика от 32-те летни олимпийски игри. Изчакваме финалната оценка, уважаеми приятели, на руския национален отбор, след което ще видим и класирането 32-те летни олимпийски игри от турнира по художествена гимнастика. Напомням, че за първи път ансамблите са влезнали в олимпийската програма през 1996 година в Атланта. Тогава Испания спечели олимпийското злато, водени от невероятната Емилия Бонева. Второто място бе за България, а третото за Русия. Сега виждате, момичетата изчакват оценката на Русия. Какво напрежение, уважаеми приятели! Отборът на Китай, който също се представи чудесно. Чакат рускините своите оценки. България!
Ами аз бях много сигурна, защото още след първия ден, когато имаше ужасно голяма разлика в оценките, рускините, каквото и да направяха, нямаше как толкова висока оценка да получат, колкото нашите, за да ни изместят. И някакси бях много спокойна. Дори имам записано едно клипче, което скоро качих на рождение на Весела, че това е най-великият треньор. Още преди да разбере, че ставаме първи, знаехме, че сме втори за сега. И, нали, след рускините, които още не бяха играли. И аз казвам, нали, ето, това е най-великият треньор тук до мене. Сега очаква вече да разбере, че са станали олимпийски шампионки момичетата. Тя вика, аз се радвам на второ място. Аз викам, добре. Това е минути преди да разберем, че ставаме олимпийски шампионки. Много голямо облегчение чувствах, когато изиграхме второто съчетание, защото видях, че това, което зависеше от нас, го направихме. И, нали, има го този елемент на очакване, какъв ще бъде крайният резултат, но много голяма част от тежестта вече е паднала тогава. Не съм се съмнявала в нито един момент, че ще получиме този златен медал. Съмнявала съм се кога ще бъде. Дори съм си мислила, че ще трябва още да чакаме, още да работиме. Ами всъщност аз си го представях точно така. Тъй като бях гледала предни олимпиади, знаех, че отборите се нареждат така на едни столчета до терена, където чакат оценките си, и си представях точно по този начин как ние сме на въпросните столчета и разбираме, че сме на първо място. И то точно така се случи. Емоцията беше уникална. Аз спомням си как всички крещяхме, целите треперихме, просто се тресяхме от щастие и се прегръщахме. Това е нещо неописуемо. О, да, наистина камък ни падна от сърцето. Ние 5 години винаги очакванията към нас са били огромни. Още от първото ни излизане на килима, така сами си дигнахме доста високо летвата и всички очакваха с всяко следващо излизане да сме още по-добри. И колкото и по интервюта да казваме, че ние не обръщаме внимание на тези неща, гледаме да си вършим работата, това си тежи малко или много. Тези очаквания, хората дори за Олимпиадата ни изпратиха, вие със сигурност ще станете първи, този златен медал сте го взели. Все едно ние само трябва да излезем на килима и ще ни го дадат, а въобще не е така. Всички знаем, че златният медал беше почти невъзможен всъщност. Така че в момента, в който приключи всичко и то по този перфектен за нас начин, доста се освободихме вече, бяхме спокойни. Това е доста дълъг труд, в който си дава абсолютно всичко от себе си и когато това се възнагради, вече можеш да се успокоиш, че си постигнал нещо наистина голямо, така че се чувствахме много по-освободени и спокойни със сигурност. Просто го вярвах наистина много силно това нещо и ние сме си говорили с момичетата как сме си го представили. Говоря за успеха от Олимпиадата. Аз наистина съм си го представила до такава степен, че с цялото си тяло го усещах и дори сълзи ми тръгваха от... Аз не се разплаках дори когато станахме олимпийски шампионки. Но преди това, когато съм си го представила, съм стигала до такива състояния, в които аз вече го бях спечелила този златен олимпийски медал и бях толкова щастлива и сълзи ми текваха от очите. Цялото ми тяло беше настръхнало. Наистина не мога да го опиша как, но много пъти преди да стане, аз вече го бях усещала. Примерно си лежа с затворени очи и пак естествено, това е, нали, нашата цел. Ние лягахме и ставахме с мисълта за Олимпиадата. И каквото и да правиш, по един момент идва това, Олимпиадата. Почваш да си мислиш и си представям как печелим златен медал и усещах наистина с цялото си тяло това нещо. Беше уникално. Чак се стрясках от това как е възможно да се чувствам така, но може би по този начин ние сме били готови, затова и получихме. Помням си, че аз първа видях оценката и се зарадвах. Да, то даже го има на клип, как всички седим и аз първа казвам yes в цялата зала, защото разбирам, че сме първи. И просто там вече започнахме да се прегръщаме, да плачем. Точно така, между другото, си представях този момент в мислите ми тези 5 години. И сме... Не можеш да повярваш. В този момент не можеш да осъзнаеш какво се случва.
бях с Бранимира Маркова и непрекъснато й казах, кажи ми, че не спиме, кажи ми, че няма да се събуда, кажи ми, че... Имаше... това няма как нито аз да го разкажа, нито някой би могъл да го разкаже. Това трябва само да се преживее. Това може само да се преживее. Това е един миг, в който виждаш ранкинга и виждаш ранг първи. И това е един миг, в който е една нечовешка за сетивата експлозия. Това е, обичам понякога да казвам, космическа експлозия. Това е най-грамадното нещо. Или казано от човека апотеоз. Това е всъщност. И в следващия миг вече всичко пак приема реалния си образ и осъзнаваш, че при тях стана 5 годишен, не 4 годишен заради пандемията, че ето това беше този миг, да погледнеш и да видиш ранкинг първи. Те скочиха, аз скочих, всички скочихме и това беше един миг, една експлозия, един апотеоз и целият този къртовски труд, тези страдания от ощетяването, това е израстване от загубата, защото всяка загуба е катарзис и ти растеш, израстваш и ставаш по-силен или се отчаиваш и изпадаш в своята депресия и смяташ, че не можеш. Това са едни мигове, които стигат до тези няколко секунди, които отразяват тези нечовешки усещания, преживявания, жертва, която си направил, да играеш с счупен кост, да играеш с тази ужасна болка на Лаура на врата, където ръката й трепереше, когато за първи път видях диамантените момичета, диамантените характери, точно така. Аз бих казала диамантените войни. Тези момичета са единствените момичета, за които аз казах, че са войни. Те наистина са войни. Колкото и клиширано така да звучи, на първо място трябваше да победим себе си, да покажем, че можем да се справим, че ще се издържим на това огромно напрежение. Излязохме доста спокойни, хладнокръвни, каквито трябваше да сме и за каквито ни готвеха всъщност. Така че това беше според мен много важно, за да се справим, защото съчетанията ни наистина бяха много трудни, в много бързо темпо. Всяко едно малко криване от пътя може да ни коства и медала, може да станат огромни грешки. Затова беше много важно да сме концентрирани, така че тази победа, да изключиш всичко, да мислиш само за това, което правиш в момента, не те интересува нищо друго, освен другите 4 момичета на килима и уредите. Това е, може би, нашата победа, която ни донесе и по-голямата победа. Може би ще бъда доволна или ще изпитам емоции след като мине известно време. Значи за мен това състезание беше супер подредено, спокойно. Бях през цялото време много не изморена, много ми се спеше. Така в едно някакво състояние на странно състояние. Имам чувство, че въобще не съм се вълнувала или това какво ще се случи. Даже се спомням, че в деня на състезанието само се молих да мине по-бързо състезанието, за да се пребере и да си поспя. Не съм изпадала изобщо в някакви такива еуфории или просто си знаех какво ще се случи. Ставам, отивам, валеше горещ дъжд, стискаше ме едната маратонка, топло ми беше, стоях с един анцунг, там през цялото време отидах, загряха се момичетата и само се молих да мине всичко гладко и по план, за да може да свърши състезанието, за да се пребера да се наспя. Иначе после, някаква емоция, такава радост, да, но може би аз след време ще изпитам истинската наслада от този златен олимпийски медал. Дори настръхвах, докато си го мисля. Не чувствах напрежението за това как трябва на всяка цена ние да изиграем всичко и да се преборим, защото всички имат очаквания. Ние играхме в последния ден на Олимпиадата и виждахме как минават всички български и не само български спортисти, печелят медали, някои не успяват, някои са разочаровани, други са на седмото небе. Като видим в
Имаше един така голям като мол на 2 етажа, само с храна и там се храниха всички спортисти. Когато видим спортист печелил медал, ние започвахме да пляскаме и да се радваме, сякаш беше нашия, защото знаехме, че този човек е печелил точно в момента, в който той много го иска и знаехме ние колко много го искаме. Но да, докато се загрявахме, аз усещах една абсолютна хармония и любов. Гледах тези момичета и бях благодарна за това, че ги имам и си казвах, Господи, каквото и да стане, ние спечелихме нещо и това са нашите отношения и това, което сме като отбор. Ние очаквахме и много си мечтаехме да спечелим медал от Олимпиадата, разбира се, златен. Но нашия спорт е такъв, че не винаги се получава така, както ние искаме, дори и да сме си изиграли съчетанията блестящо и може би това леко колебание, дали ще сме първи или втори, ме изби в такава емоция. Аз винаги съм си мечтала Олимпиадата да е пред пълни трибуни. Не беше така, както аз искам, но завърши с най-мечтаният за мен успех. Така че съм щастлива и съм доволна. Може би, когато навлязохме така в световния елит, ние още от първите ни състезания вече се виждаше, че сме добър отбор, че печелим медали по състезания. Колкото и ти сам, като се гледаш това нещо, да не можеш да го осъзнаеш и да го оцениш, хората, като виждаш какво казват, какво виждат те в теб, малко или много успяваш да си повярваш. И може би с всяка изминала година си вярвахме все повече. Когато вече спечелихме квотата за Олимпийските игри 2018 година, тогава това беше пътя. Знаехме, че това ни е главната цел. Вече имахме и квота, бяхме по-спокойни. Съчетанията, които спечелиха златния медал, са най-малко харесваните съчетания от мен. Може би другите са ми били много по-любими. Тези бяха направени по правилника с цел да спечелим много точки, но за мое голямо съжаление бяха най-малко хореографски направените неща от мен. Може би заради това съжалявам. Аз си ги измислям много. После отивам в залата и казвам, тук сега на тази музика трябва да стане това. Не, госпожо, няма време. Викам, няма как да няма време, след като аз знам, че има време горе-долу. Аз съм сигурна, че има време. И първият вариант на тези съчетания, които направих, бяха уникални. И после с всяко следващо състезание добавяхме още една размяна, още една колаборация, още 2 точки трудност и те придобиха този вид, който последния, който им спечели златния медал. Тази техническа трудност яде от какво? От хореографията. От солчицата на манджата. Яде от... този звук, който примерно имахме едно завъртане така с ръцете и аз ги карах да се представят, че имат красиви бели ризи с дантели и се въртят така като едни моми на една поляна. Последствие това нещо изчезна, защото сложихме 3 колаборации на мястото на ръкавчетата и така. Отпадаха доста красиви неща, за да можем да направим точки, но все пак ние не сме танцова трупа, ние сме националния отбор по художествена гимнастика
най-лошите ми неща, които съм правила, тъй като трябваше да са с ужасно много трудност, която ми изяде толкова време от хореографията и наистина последните съчетания не си ги харесвам. Са най-малко харесваните от мен. Аз, примерно, съчетанията съм се ги правила с супер много любов. Винаги съм била вдъхновявана от нещо такова. Аз съм въобще фантазиор някакъв. Много е субективно. Една от съдийките дори беше обявила уникалното произведение Болеро на Равел за монотонна музика. Това е много субективно и един творец винаги иска да бъде много разбран и много оценен. Това и като знаеш, че трябва да те оценяват хора, които са толкова далеч от твоя темперамент или от твоето светоусещане, става още по-трудно. Трябва да угодиш на всички. На следващата сутрин се събудих и в началото нещата бяха... Тръгнах да ставам просто да си измия зъбите и да започне деня ми, след което се сетих, че ние всъщност го направихме. И да, това беше момента, в който отново ме обзе тази радост. Видях си медала, видях, че е до мен. Аз все още не мога съвсем да повярвам, че това нещо е реалност. Все още сутрин, като се будя, ми се налага да си го напомням. Лаури, тръгваме си за България. Да, най-сетне. Сега ще чакат много хора на летището. Току-що ми излезна спомен от 2018, 10 август, как съм си качила краката на един стол след една супер тежка тренировка. Тук натискам бутончето Help и сега осъзнавам, че си струваше. Чакайте ни на летището! Всичко свърши. Вече сме спокойни. Спахме много добре. Сега сме на закуска. Скоро си тръгваме. Когато се събудих сутринта след състезанието, аз изпах с медала. Това го правя от световното първенство в Баку. И така си отворих очите и го видях. И видях, че съм станала олимпийска шампионка, но не осъзнавах какво точно е станало. Но в същото време усещах едно огромно облегчение и наистина бях на седмото небе. Все още не осъзнавам аз лично какво точно направихме. И осъзнавам и не осъзнавам. Може би, както госпожа Раева казва, че ще осъзнаем този успех след много дълги години. Нищо. Събуждам се и бях доволна, че ще си отивам вкъщи. Аз си спомням много ясно следващата сутрин. Бях си в леглото, отворих очи и за един момент, в който мозъка още не е включил и не работи, всичко изглежда същото, в същата обстановка си и нали си мислиш, пак сме на тренировка. Обаче в следващия момент се обърнах и на нощното шкафче до мен се бях оставила медала. То всичко се случва за части от секундата, но просто е такова щастие, облегчение и радост, които не могат да се опишат с думи.
всеки един клас са направили такива знаменца. И цветя от децата посадени за целия Що кара сега, защото на хатао, както шогак учива, които хайдали. А тези знамена също са надписани за нас, така ли? Специално вижте златните медали на българското знаме. 1050 ли колко казаха, че да. Ето това, виж колко е яко. Вижте тези с гимнастички нарисувани. Не, това трябва да се снима, да се влезе. В залата в Ичигава. Това са 1050 знамена, нарисувани от японските деца и наши почитатели преди Олимпиадата с пожелание за успех. Ето можете да видите тук колко много гимнастички, български знамена, най-различни златни медали. Насякъде присъства и българското знаме. 1050 знамена, не само в залата, а и отвън. Сега ще изляза навън да видите колко много знамена са нарисувани. А тук в тази зала, това е Ичигава. Това е квартал или предградие на Токио, където ни посрещна кмета. Специално са отделили време за нас и ние за тях, разбира се. Искам да ви покажа и навънка колко много знамена са нарисувани. Общо 1050. Всичко, каквото правиш, трябва да го правиш с изключително и много любов. Не можеш да правиш нещо без да го обичаш, без да очакваш обич и без да създаваш любов. Не знам, може би при мен е една от също водещите неща в моите неща, които съм правила като и постановчик и като треньор, е било това да даваш любов и защото знаеш, че ще я получиш после, не знам. Когато Весела много често е била изнервена на състезание и пълно си нарочи някой от момичетата, и аз викам, не дей така, само с любов към тях. Ще мине, само с любов. И наистина само това съм ми повтаряла. Ами аз бих казала, че когато човек иска нещо и е готов на всичко, за да го постигне, той няма как да не успее. И когато човек вярва, че е дадено чудо, тъй като нашето олимпийско злато беше буквално чудо, може да се случи, то просто се случва.
Просто трябва много да вярваме, да правим нещата с много любов, да сме готови да преминем през всичко, за да сбъднем желанието си и то ще се случи. Напоследък плача, когато се замисля колко много ги обичам и колко много те ме обичат. Тогава просто очите ми се наследяват, просто тъй като знам колко е истинско и емоциите ме връхлитат. Победих всички страхове в главата си. Ви уверя, че тези 5 години, които ние идвахме на лагер в Мураяма, бяха едни от най-ползотворните дни в нашата подготовка за всяко едно състезание. Също се женим за това, нали? Дигай ръката си, дигай ръка. Хората пуснаха музика, за да не ни е страх от земетресение. То земетресението не се отразява на самолета, там има турбуленция. Тайфуна ти казвам. Тайфуна? Страх ли ви от земетресение и от тайфун? Не ни е страх, айде спри го това нещо. Айде спри го това нещо. Сещате ли люлеенето? Не.
страх ли те? Има ли нормален освен мене тук? Някой друг страх ли го е? Някой страх ли го е от земетресение и от тайфун? Сте дебил. Мисля, че само тебе те е страх. Весе, тебе поне не те ли е страх, бе? От земетресение. Не ми обяснява и аз. Много добре знам. Само, че аз бях на конгреса в Токио и съм се скапала и се качвам на 15-ти етаж в хотела да си спа. Конгреса продължава, мои спечели, аз спокойно отивам и си казвам. Като разтресен. Вие си нямате на представа така се намерите. Вие притежавате всички качества, направихте всичко, което трябва да се направи и постигнахте най-големия успех в историята на българската художествена гимнастика. Поздравявам и Боряна за 5-то място, поздравявам и Катрин за цялостната й кариера. Надявам се всички от тук нататък да имате още много щастливи моменти. Поздравявам вашите треньори, специално Весела, Брани и Мънчо, Михаела, някой пропускам ли? Няма. И всички треньори, които работихме в залата, като наистина си пожелавам вие да сте старта на една нова епоха на българската художествена гимнастика. На здраве за всички! На здраве! Българската художествена гимнастика! Мечтите се сбъдват, защото когато много силно искаш нещо, то накрая се сбъдва. Трябва просто да си супер отдаден, да не се отказваш пред абсолютно нито една трудност или пред абсолютно никой, който говори нещо срещу твоята мечта. Просто трябва да си упорит, да вярваш в себе си и да не се отказваш. Бих приветствала всички дечица да се занимават с спорт, няма значение с какъв. И ако в този спорт намерят себе си, да си следват мечтите, защото аз вярвам, че те ще успеят. Много често срещано послание е вярвай в мечтите си и те ще се сбъднат, но добавям, че трябва не само да си вярваш и много да го искаш, а трябва да си дадеш сметка, че си готов да жертваш всичко останало. Не просто да си мислиш, че това ще бъде един път, който ще премине някакси. Трябва да си подготвен, да ти е много трудно, да ти е много гадно. Но ако вътрешно в себе си готов да жертваш всичко, това е голяма гаранция за успех. Да не се отказваш, да не се разочароваш при неуспех, да не губиш вярата, да знаеш, че когато се върнеш, колкото и клиширано да звучи, си ставаш по-силен, подготвен си за още по-трудни неща и все пак тези големите неща не се случват случайно. Ние сме дали много, трябва да дадеш, за да получиш. Така че, ако искаш и си тръгнал да постигаш нещо голямо, трябва да знаеш, че всичко си има цена, трябва да си много упорит, да поемеш всички лишения, всички трудности, да минеш през всичко. Но когато си постоянен, отдаден на едно нещо, колкото и време да отнеме, няма начин трудът ти да не бъде възнаграден. Стефи! Прави ли багажа? Да, вече сме готови за тръгване. Много се надявам да се затвори куфара. Ако успеем да го затворим, всичко ще е точно.
Елче, готова ли си? Да, ще оправим багажа и тръгваме към България. Четли колко значки има. И златен номер. Най-накрая си отиваме вкъщи. Пусти. Айде, покажи си главата само. Покажи си главата. Оправи си багажа? Да. 3. Какво да правим? Какво да правим? Чакай, що ставам? Оправи си багажа? Да. Искаш ли да го дигнеш? Ани, чакай, какво искаш да правя? Буби, тръгваме към България. Ентусиазъм. Буби! Пребиване. Буби! Кажи ме, Ани. Изпрати една целувка. Обичам те. Прибираме се! Уху! През всичките години, когато съм работила и като млад треньор, и после, когато работех с ансамбъл, с който станахме световни шампиони, сега като президент, една от най-важните ми задачи е била да пробуда любовта към българското, към България, към българите, към силата на българската художествена гимнастика, традицията на българската художествена гимнастика. И за мен е много важно място в работата ми е било да им говоря за големите ни шампиони, за успехите, които сме имали, за големите ни треньори, как са работили, още от прощапулника, от началото. Това са едни уникални жени гиганти, които има художествената гимнастика. За силата на българите, традицията на българите, фолклора на българите, в който фолклор, ако искате, в самите шевици е съдържанието на силата на българския код. Тоест да накара момичетата да повярват, че те са специални, защото са българки. Не само защото българките сме едни от най-силните в този спорт, а защото в исторически план българини има своето огромно историческо значение в света. И аз дълбоко вярвам, те са малки, те нямат възможност, не са чели толкова много, но когато има възможност, аз съм им говорила. И не случайно за вярата, за християнството, за силата, защото това са неща, които ги възпитават, които ги изграждат като силни и безкомпромисни спортисти.
И ако ти нямаш самочувствието на българка, нещо, което при мен е било толкова силно заложено, самата аз съм възпитавана в такова семейство, където българщината и българското и традициите са на пиедестал и е заложено в мене, но аз съм разбрала силата на това нещо, колко ми е помагало и съм се опитвала да го давам това нещо. Не случайно съм им говорила за вярата, за силата на българите в миналото, на войните българи, на това, че българската армия няма загубено знаме, защото съчетано с силата на българската художествена гимнастика и традициите и силата на българина и българския дух, това може да произведе един изключителен спортист с огромно самочувствие, когато сложи анцуга и на гърба му пише България. И вие не може да си представите колко важно нещо е това, в изграждането на олимпийския шампион. Да вярваш, освен това, да вярваш в силата на думите, в силата на мантрите, в силата на знаците, които са имали древните българи, които аз съм им разказвала, разяснявала. Това са символи и символики, които пазят. И тези момичета са повярвали в това, че всичко, което е около тях, им носи, ще им донесе само успех, късмет и сила. Госпожо, защо сме точно на Рупите? Защо сме точно на Рупите? Защото дойдохме да благодарим. Бяхме на Рупите, за да почерпим сили и вяра преди Олимпиадата. И сега всички дойдохме да благодарим за този уникален, велик исторически момент. Тази уникална победа на момичетата и въобще на българската художествена гимнастика. Преди Олимпиадата бяхме на 13 юли, сега сме на 13 август. Има ли символика в числото 13? Не, абсолютно съвпадение, което е още по-красивото и мистично нещо тук на това мистично място. Не, просто си дойдохме, дадахме си един ден да глътнем малко въздух и веднага решихме да дойдем да благодариме, да запалиме по една свещичка и да благодариме за вярата и силите, които ни се дадаха на Олимпиадата. Много специално. 8.8. Символ на абсолютната, вечната, незаличима безкрайност. Пазете тази роза, както спомене за този ден. Той е началото на цял един нов свят на надежда. Българската роза беше нашия път към златото. Япония и Мураяма никога не се усъмниха в тази велика магия. Госпожо, ние успяхме. Променихме всичко. Вече всичко ще бъде различно. Само споменът за този ден ще остане в сърцата ми. Винаги същия. Обичаме ви. Уникални сте, наистина сътворихте нещо, което не знам, някой ще го повтори или въобще някога ще го има ли пак. Най-големи ми съвет е към тях винаги да вярват, винаги да вярват в себе си, винаги да вярват на треньора си и да знаят, че всичко се постига с страшно много труд. Таланта може много деца да го притежават, но когато ти не си достатъчно упорит да го развиеш, така че този талант да почне да работи за теб и да почне да те показва пред света, в твоята истинска същност и в това, което си докоснат от Бог, всъщност няма никакво значение, че го притежаваш този талант, защото неведнъж сме ставали свидетели на деца, които са много талантливи и за съжаление са останали нереализирани. И съответно обратно, на деца, които просто имали са талант, но са били много работливи, всъщност те успяват. На хората може би бих им дала съвет
лично вече от преживяно всичко до този момент, да не губят вяра в себе си, когато нещо не се получават както те искат, вместо да се отчаиват от това, да се опитат да видят някакъв друг път, по който може да достигнат до своята цел, да вярват, че всичко е възможно, да не се отказват пред трудностите и да не очакват подкрепа и разбиране от хората около тях, да следват само своята цел, без да я търсят. Това за мен е основното нещо към успех. Никога не съм искала да ги правя еднакви. Винаги съм искала те да имат тяхната индивидуалност да бъде преди всичко. Винаги съм имала различен подход и това съм го мислила много дълго. Още когато бях млад треньор, не ми се искало. Знаете ли, мисля си, че подхождам към момичетата така, както бих искала на времето към мен някой да е подхождал, за да може да извади най-доброто от мене, съответно аз от тях. Госпожа Брани, тя ме изгради като човек, като личност. Мятам, че това е много по-важно и много по-ценно. Всичко е любов. Въпросът няма значение. Всичко е любов. Така бих казала за... Точно това според мен е най-хубавото нещо, че когато си влюбен, си още ти си на крилете на любовта, ти летиш, ти цъфтиш, ти искаш, нищо не може да те спре. Можеш да покориш целия свят. Когато си влюбен и има човек, който е до теб, вярва в теб и те подкрепя. Според мен тогава си най-силен. Как тези момичета се израснаха и се развиха пред моя поглед е нещо много по-важно от всеки медал. Република България, президент. За изключителни успехи в световния спорт и извоюваните олимпийски титли и медали от летните олимпийски и параолимпийски игри в Токио 2020, за подпомагане на младите таланти и за огромен принос спортна слава на Република България, постановява ансамбълът по художествена гимнастика златен медал с треньори Весела Димитрова и Михайла Маевска, състав Симона Дянкова, Лаура Трац, Стефани Кирякова, Ерика Зафирова, Мадлен Радоканова. Това е една сфера, една част от живота ми. Радвам се, че успях да стигна до най-високия връх в нея, но сега ще се развивам в другите сфери от живота си и се надявам и в другите сфери да покоря олимпийския връх.
Надявам се бързо да успея да се пренеса в друга сфера или да остана в гимнастиката. Това времето ще покаже, но от тук накъде не знам. Странно е, защото имаш една мечта и всичко е насочено към тази мечта. И дори и тренировките и почивките между лагерите и състезанията, знаеш, че са временни, че всичко води към това пак да се върнеш в залата и всичко да продължи. И в един момент си сбъдваш мечтата и остава като едно празно пространство, което не, че се чувстваш празен отвътре, но по-скоро си вау, то се случи наистина и сега какво? Ами има я наистина нотката на носталгично усещане, но си давам сметка, че е по-скоро свързана с момичетата и с това, което имахме като отбор. Защото не знам дали може някой да си представи какво е да прекарваш с едни хора над 8 часа на ден, всеки ден в продължение на 5 години. И просто сега всичко ще бъде различно, няма да ги виждам толкова често и това приятелство, което имахме, знам, че ще остане, но просто вече ги познавам толкова добре, че ще ми липсват страшно много. Вече знам, като видя всяка една от тях, дори по един поглед, по едно обръщане на главата, по каквото и да ги познавам толкова добре, че все едно са част от мен. Аз съм единствено дете и затова те са ми като сестри. Носталгията не е толкова към състезателния процес, а към хората, с които се го изживял. Ние имаме толкова силна връзка помежду си, че де-факто сега не се разделяме окончателно. Знам, че ще ги виждам много често, макар и за не толкова голям период от ежедневието, нали? Но просто знам, че са хора, които ще бъдат част от моя живот от тук нататък. Затова с това се успокоявам. Художествената гимнастика ми даде много. Там намерих своето семейство, ново семейство и ми даде да си сбъдна абсолютно всички мечти за сега в спортният ми живот. От там нататък имам други. Целият ми съзнателен живот е минал в залата и нещата, на които ме е научил спорта, са наистина много. На дисциплина, на това, че човек трябва да се труди, за да получи това, което иска. Аз съм от хората, които
не им се е получавало много лесно нещата, не е било всичко с лекота, не е било всичко от първия, втория или третия път, така че мога да посъветвам всички хора, които се занимават с нещо, всички гимнастички, които в момента не са от най-толерираните, от тези, които са най-харесвани и всичко им се получава лесно, защото хората ги харесват, съдиите ги харесват. Напротив, в спорта успяват тези, които не най-талантливите, а тези, които имат волята и желанието да се трудят, за да постигнат това, което искат. Така че в момента, в който ти постигнеш мечтата си, мечтата, която ние 5 години, наистина, както казах по-рано, лягахме и ставахме с това нещо. В момента, в който го постигнеш, ти вече имаш едно спокойствие и една увереност в себе си, че каквото и от тук нататък да решиш да се справиш, вече знаеш едва ли не тайната на успеха, която не е никак лесна, но знаеш какъв е пътя и си готов да платиш цената, ако наистина искаш нещо. Да, според мен има случаи, които тренират. Окей, имаш някакви успехи, постигаш нещо, обаче излизаш от залата и не знаеш какво правиш. Не знаеш какво да правиш с живота си. Не знаеш на къде да хванеш, не знаеш с какво да се занимаваш, не знаеш какво ти се прави. Има такива случаи много. Дето викат расло в саксия. Когато прекалено много се вглъбиш в едно нещо, искаш на всяка цена да го постигнеш, работиш само върху това, не съм сигурна, че винаги успяваш. Художествената гимнастика ми даде много, наистина много. Смятам, че само ми е давала. Не знам да ми е взела нещо, което да ми попречи в живота. Смятам, че всичко е един плюс и ми е поставило добри основи да се справя с всичко в живота тук нататък. Даде ми второ семейство, приятели, момичета, на които мога да разчитам, че ще ми застанат с гърба. Даде ми невероятни преживявания и моменти на състезания, на лагери. Научи ме на много неща. Предимно, че аз съм по-силна, отколкото си мисля и че мога да се преборя с всяка една ситуация. Победи себе си, за да победиш целия свят. Това е написано на едната стена в залата, в която започнах да тренирам в клуба. И още от тогава всеки ден го гледам и сега разбирам колко е точно. Характерът е най-важният талант на един състезател. И аз многократно съм казвала на треньорите, особено когато се ядосам понякога и съм повишавала тон, и това, което съм казвала, когато Бог ти изпрати талантливо дете, ти имаш най-голямата отговорност на този свят. Ти трябва да го направиш олимпийски шампион. Нали, това е най-голямото постижение в света на спорта. Или световен шампион, или европейски шампион, ти трябва да го направиш шампион. Естествено, олимпийски шампион. Когато имаш огромен талант на среща си, цялата отговорност на света е на раменете ти. И ти си длъжен да растеш, да знаеш да правиш най-правилното за него. Да си лишен от суета.
и да мислиш само най-доброто. Кое е най-доброто за твоя състезател? Какво трябва да се направи? Затова едно от най-големите ми постижения е създаването на този екип от треньори, където всичките наистина са приятели, където един треньор помага в композицията на друг треньор и на състезател, който не е негов състезател. И този състезател става шампион и побеждава неговия състезател. Това е величието на нашия колектив. Аз мисля, че този златен олимпийски медал е наградата за един огромен труд, който вложих в създаването на един изключителен екип, от който съм изисквала ужасно много. Ужасно много съм изисквала да се работи правилно, да няма дразги, да няма скандали, нещо, което не съм позволявала. И то стана истинско. То наистина стана един истински екип. Всеки спокойно казва на другия какво смята. Всеки намерил е музика, дава я на другия, защото е по-подходящо за неговото дете. Не я крие или не я... Нали, това е много трудно постижимо. Разберете, това е много трудно постижимо. И мисля, че това е една награда за целият този труд, че всеки е на мястото си. Всеки е осъзнал нещо, за което толкова пъти вече употребих. Осъзнаване. Всеки е осъзнал отговорността на своята работа. Говоря за треньорите и техните екипи. Моята отговорност да направя най-доброто за всичките тези хора, да бъдат там, където се иска от мене в помощ. Какво като съм президент? За мен президент означава слуга. Президент, моята реална дейност е, аз слугувам на художествената гимнастика. Аз съм слуга на треньорите си, на състезателите си. Не в лошия смисъл на думата, а работа за тяхното добро, не за моето, за тяхното осъществяване. И затова Бог ни подари и надари с тоя... Да, ние го извоювахме с много труд, с много осъзната работа, с много истинска работа. Но това е и една награда, защото изисква се тотална отдаденост. Тотална, абсолютна, граничеща до аскетизъм. Само тогава можеш да постигнеш големия успех. Само тогава.
Някои хора смятат, че този паметник е просто нещо като наследство, което да ни напомня какво се е случило. Но това далеч не е така. Това е паметник на ангажимента за превръщане на Кула Хаус и района на спортната зала в свещено място за художествената гимнастика, в чест на българския златен медал. Това обещание е да оставим наследство на децата, като запазим духа на художествената гимнастика, дошъл от обмена с България. Този паметник стои на нашата свещена земя на художествената гимнастика. След години златните момичета ще се превърнат в нашите духове пазители. Този паметник ще се превърне в такова място, че ако човек положи клетва пред него, мечтите и желанията му ще се сбъднат.